Здрасти на Сашо Щерионов, казвам. Напълнихме ти главата с простоти, сега ще си поговорим за американски футбол. Се радвам под параста. Еми, идват празници. Настроението е такова. Трябва настроението да го оправим. Остават 2 кръга до края на редовния сезон. Как виждаш ти разпределението на силите? Има ли нещо, което до сега можеш да кажеш, че е някаква голяма изненада или така? Какво се очаква ще стане? Често кажа, основното, в което съм се съсредоточил в момента е Балтимор Рейвънс, който ми е любим отбор, да могат да се класират. Те в момента малко се излагат с рън играта, както говорихме с теб преди студиото. Аз ви предлагам ти, докато говориш, да пуснем така с първия ни матч на Балтимор срещу Джаксънвил. Не, случайно. Нали? За което ви благодаря. Значи Балтимор много хубава защита. За пореден път с саковете, Терел Съкс и Елвис Думървил направиха уникален матч. Но цялата линия на Балтимор игра уникално. Рукито, което играе на място на Халотината, 97-ми номер, направи също 2 сака. 55-ти номер, който е техния мастер сак, сакър, така го наречеме, отново влезе в сила и се радваше по неговия ексцентричен начин. Добре, трябваше ли това младо момче, новобранец Блейк Бортълс, да бъде така малтретиран през цялото време? Факт е, че Балтимор си запазва идентичността. Балтимор е символ на защитата. Блокиран и върнат за тъчдаун пънт. Много добро разиграно. Толкова машина е, да ти кажа, само виж колко е. Той си казва, винес много Рейкън, той е доста... Всичко е чудесно за защитата. 8 сака, върнат фъмбъл и така нататък. Обаче, аз ти казвам и нещо друго. 31 ярда по земя до четвъртата част. Балтимор реализира само веднъж, когато нападението на отбора беше на терена. Да, така много зле не вървеше офенс в този матч. Като цяло това е проблем и на нашия отбор, казвам нашия Балтимор. Трудното започване на нападението, защото аз ще се върна към мечките, софийските мечки, ние сме по същия начин, не ги разбирам, но няма как в НФЛ да си печелиш отбора, ако нападението не работи и да се осланяш само на защитата. Разбира се, в НФЛ казват, повече го казват защитните играчи, че защитата печели титлите. Нападението мачове. Баскетбола навсякъде всички треньори казват така. Но да погледнем тук към класирането в Американската футболна конференция. Които са, за съжаление, пред нас. Да, но има още 2 кръга. Така, отборите, които вече 3 от 4-те места при дивизионните лидери вече са резервирани. Ню Ингланд, Денвър и Индианаполис сигурно ще играят в плейофите. Синсинати висят заедно с Питсбърг и Балтимор. Които са в една дивизия. Точно така, това е убийствена дивизия. Както и Кливънд, които също виждаме, че преследват. Точно така. И следват отбори като Канзас Сити, Сан Диего, Бъфало, Хюстън, Майами и Кливънд, както вече споменахме, са преследвачите, но от тази схема... Какво може да поискаме? Синсинати да загубят двата си матча, Питсбърг също да загубят, за да могат Балтимор да отидат в четворката, а пък Канзас Сити да отидат в уайлдкарт, за да може и Милко, т.е. нашия режисьор, да не получава инфаркт и да няма безсънни нощи. Той вече не вярва. 2 поредни загуби за Канзас Сити. Кръг обаче, там е тежка ситуация според мен. Следващия кръг Балтимор играят с Хюстън. Това ще е битката на двата ми любими отбора в момента в НФЛ. Да видим Джей Уот какво ще направи срещу... Заради Джей ли така ги изследиш? Не, аз го харесах преди това заради Едриан Фостър, който им е ранинбека и като цяло тяхната защита също. Може така да е. Той няколко контузии поред направи, но има там един лайнбека, 56 номер Хюстън, как се казваше, обаче се ми избяга името. Както и да е. Който също много силно играеше, аз понеже играя тази позиция, ми харесва. Така, Националната футболна конференция. Виж, само за един кръг какви размествания. Преди седмица Грин беше на второ място като дивизионен лидер. Аризона си осигури вече единствен отбор от тази конференция, е сигурен участник. Аризона, която продължава да изпитва огромни проблеми с квотърбеците. Ще играеш четвърти си квотърбек следващия матч. Отписахме и ние още, когато първият им квотърбек се контузи, както Аризона свършиха курса. Точно така, 4 седмици аз им тегля ножа, обаче хората имат само 3 загуби до момента. Говорим пак за убийствена защита. И тук е отвратителна историята, защото ще имаме дивизионен лидер като Ню Орлинс, евентуално. Или Атланта. Който ще отиде на плейофи с негативен баланс, което
отврат общо. Ето Сиатъл и Грин Бей изглеждат като че ли сигурни, защото другите преследвачи някак си могат да влязат по-скоро в групата на дивизионните лидери, отколкото в Wildcard Game. Аз мисля, че Филаделфия трябва да ги отписваме толкова рано. В смисъл, 2 мача не са малко, пък те са Нямам представа с кого играят Филаделфия. Знам, че Ню Орлинс играят с Атланта в неделя, което ще бъде, може би, мачът в неделя между Ню Орлинс и Атланта. Аз мисля, че Дрю Бриз там ще си каже думата и ще натежи. Да не забравям също, че Грин Бей приемат Детройт в последния матч и при лошо стечение на обстоятелствата за Пакърс от фаворит за Ломбарди може да се окажат зад борда. Ако Детройт, поверете ми, с най-голямо удоволствие просто ще ги изхвърлят от надпреварата, ако им се отдаде. Както се казва, няма да ги бавят въобще. Не. Аз не съм сигурен там дали няма да си пазят играчите, ако се класирали тогава. Има играчи от Детройт, които по принцип, виждайки екипа на Грин Бей, поводяват, като Дон Ком Су и така нататък. Въобще защитата много изтормозена от Арън Роджерс. Само че аз те предлагам, като говорим за Грин Бей, да кажем, че те сами си изпуснаха сега тази неделя. Играха един доста неприятен матч, който не беше нищо особено, но да отидем поред към Сейнт Луис, Аризона и покрити от останалите мачове. Защото там има други интересни неща. Не много резултатен матч. Аризона спечели като гост с 12-6. Лари Фицджералд стана най-младия играч, достигнал 900 хванати паса. Аризона отново изгуби квотербек срещу Рамс. Припомняме, че виждате, Дрю Стантън напуска куцайки терена. Също срещу Рамс се контузи и Карсън Палмър. Значи, доста лош късмет. Да. Райан Линдли влезе в игра за Аризона, но в никакъв случай не блесна. Но пък това нямаше значение, защото защитата на Аризона успя да удържи Сейнт Луис до 2 филд гола в срещата. Ето го и Лари. Уникален север. Фантастичен. Любимеца на баща ми. Лека му пръст, той така и не прогледа американски футбол, но се ме питаше, какво става с Лари. Ако не знаете какво значи морски ястреб, сега го видяхте. Сиатъл Сихокс носят името точно на тази птица. Другия ми любим дефанзивен отбор, това са 49ers, които видяха, че само с защита не могат обаче. И на практика след загубата с 17-7 от Сиатъл в този матч, за първи път от много време насам отпадат толкова рано от плейофите, след 3 поредни сезона, в които играха за титла. Те не само това загубиха, извиня, че те прекъсвам, загубиха и 21-и номер ранинг бека Франк Гор, който се контузи. Карлос Хайд също се контузи. Практически и двата бека, можещи в отбора, заминаха. Така не, че в отбора имаше някакви проблеми с травми. Но Колин Каперник също така го намачкаха тази година жестоко. Той е най-много сакова изява в НФЛ до сега. Безобразна линия. Абсолютно. Но мога да ви кажа, че не само линията е виновна специално пред него. Ето тези изпълнения. Сега, това е пример за успешна негова каскада, така наречените квотърбекове от новата ера, но тази нова ера такива удари му носи обикновено, че... Ето този, който е лек. Трябва да кажем, защото много елегантно. Не знам дали сте заредили мача на Денвър, да видим там новата ера квотърбеци какво направиха и как набързо набиха 4 системи на старото куче, за да го върнат на терена. Да, контузен и болен игра, но след малко за Денвър. Причината аз да започна да харесвам Сан Франциско 49ers са точно най-големите квотербекове или квотербеци, както искате, от старото време. Джо Монтана и след това Стив Янг, които и двамата са изключителни играчи. И двамата играха с Джери Райс, който също беше един от най-елегантните ресивери. И това беше време, в което си заслужаваше наистина да гледаш абсолютно всеки мач на 49ers, докато сега, въпреки славата им на много добър защитен отбор, нещата не им се получават много добре. Но честно ти кажа, Seahawks с Beast Mode много ми харесват също. В смисъл, не ги харесвам много начин да гледаш как тича този човек е уникално. Мачка. Мачка много. Само, че май ще си ходи. Този симпатяга Марк Санчес, няма как да не свърши, когато Филаделфия пада, няма как да не пада след така завършвайки матча с пресечен пас на Марк Санчес. Това е такава класика. Това е такава класика, че просто няма как да бъде друго. Но иначе Далас Филаделфия, пряк сблъсък за титлата в дивизията. Филаделфия разгроми Далас в срещата преди 2 седмици помежду им. Сега Далас върна услугата отново като гост. Дес Брайант хвана на рекордните за кариерата си 3 тъчдаун паса. Демарко Мари пробяга за още 2 тъчдауна. Но матчът се разви много интересно. Далас повърка с 21-0 до втората част, след което имаше обрат за Филаделфия 24-21. И накрая Господ Марк Санчес. Просто... Господ всъщност е Джей Уилкокс. Да. Той се оказа Господа, който пресече паса
и свърши цялата работа, но това е наистина винаги много сериозен и интересен сблъсък между тези два отбора. И Ромо и Санчес, да кажем, Ромо е с от 31 опита е подал 22 точни паса, докато Санчес 28-17, но двамата с много подобни ярдове. 265 за Ромо, 252 за Санчес, но Ромо има 3 тъчдауна, Санчес има 0. Точно така, Дес Брайант споменахме 3 тъчдауна от 6 хванати паса, което е 50% ефективност, просто убийствено. 114 ярда, средно по 19 ярда, наистина топ оръжие. Интересно ще бъде Филаделфия и Далас много си приличат като стил на игра, така че общо взето техните съперници, които ще ги чакат в плейофите, едва ли имат предпочитание кой от двата отбора. Кой според теб обаче има по-голям шанс, ако влезе в плейофите? Далас или Филаделфия? Далас с тази офенс линия, просто и с ранинбека, който имат, са много страшни за отбори, които не имат толкова силна защитата в това отношение. В НФЛ не са толкова много отборите, които имат защита, която да играем много добре срещу ръна. И така, общо взето, според мен Далас са по-опасните. Матч на отбора, който ти искаш да бъде извън играта за плейоф. Да, но ви Питсбърг Стилърс, които са жълтите, бяло-жълтите в момента, които отбелязаха, счупиха 3 рекорда в този матч. Рекорд за най-много ярдове от скримидж на ранинбек, рекорд за най-много хванати пасове на ресивър и рекорд за най-много ярдове на квотърбека им, който, макар да не харесвам, го признавам, че е много добър. Не, че му трябва моите признания, да, но все пак го има. За другара Бен ли си говорите? Да, за голямото момче Бен. Но те започнаха с интерсепшън за тъчдаун на Стилърс и си продължиха така. Много хубав матч беше, интересен общо взето. Аз гледах, превъртайки го, защото не ги харесвам особено много, но играха добре. Трябва да кажем, че огромен липсващ за Атланта беше Хулио Джонс, който след завръщането си от контузията е просто невероятен. Предната седмица направи 300 ярда близо на Пакърс и то като гост на Пакърс, просто унищожи сам, абсолютно сам цялата защита на Грин Бей. То не че е трудно да го направиш. По принцип това нещо, но тогава получи контузия. Пакърс поне успяха да го контузят, да го изкарат, за да могат да си спечелят матча. Не успя да се възстанови за срещата с Питсбърг и може би тези 7 точки разлика нямаше да съществуват или щяха да са в полза на Атланта, ако Хулио Джонс беше на терена в този матч. Мисля, че Атланта даже счупиха още един рекорд, защото сега се замислих, че техният ресивър 84-ти номер, обаче не му помня името, най-много хванати пасове в историята на Атланта счупи франчайз рекорда с тъчдауна, който отбеляза. И така, където доскорошният талент Тони Гонзалес, който в момента е на Атланта, който в момента е коментатор в НФЛ, каза, вика, старчето отбеляза и счупи рекорда, а той е малко по-стар от него, но да. Добре, какво очакваш да се случи в предпоследната седмица? Питсбърг да паднат, може би? Надявам се, те играят как се завъртат в момента нещата. Понеже времето ни напредва, искаме да оставим този път малко повече от 10 минути за баскетбол, който пак няма сигурно да стане. Няма да видим Бъфало Грин Бей. Ние така че го обърнахме. Просто да запазим доброто настроение на Иван. Да, аз мисля, че постигнахме. Никой няма да изгуби нищо. Никой няма да изгуби нищо, нито ще спечели. От NFL Game Day. Да. Той извинява, че те прекъсна. Въобще няма проблеми. Надявам се да загубят Стилърс от... Те играят с Денвър, нали така? Кой? Стилърс. Стилърс, мисля, че да. Не, Синсинати играят с Денвър. Нямам графика за мачовете. Както е, но надявам се. С Канзас Сити играят Питсбърг. Сетих се. Благодаря, Милко. Да, с Канзас Сити играят. Там ще бие според мен. С Канзас Сити няма да ги... Май, нашия режисьор е доста як. Бъркаш, отгоре се чува онзи глас отгоре. Бъркаш. Може би пък Канзас Сити ще направят тъчдаун с уайд ресивър този сезон, може би. Айде, Канзас Сити! Да. Общо, надявам се, съм грешка, защото бореме се за едно и също място с Стилърс. Другото, което как се надяваме, Балтимор да бият. И това е. Добре. Продължаваме напред. Другата седмица, последното ни предаване преди Нова година. За годината гост ще бъде Сашо Кенанов.
Той се прибира. Тук прибира се, сигурен съм, че всички го чакате с нетърпение да разказват, да показват. Правилно го чакаме. Добре, това прозвуча малко по-интимно от нормалното, но мисля че ще разкажа интересни неща и ще може да направим едно хубаво сравнение, така как е в тамошните университети, как е тук. Ще е интересно да се чуе какво ще каже. Той не събра много емоции там. Не знам колко са позитивни, колко са негативни, но определено това изживяването, което и продължава да има за напред в Америка. Това е един човек, който доказа, че не трябва да се отказваш, не трябва да спираш да гониш мечтите си и това, което желаеш. Понеже аз съм свидетел какъв труд положи, за да можеш да отиде да играеш в Съединените щати от калния стадион Академик, когато ви снимах преди 4-5 години. Просто уникално. Много ти благодаря за гостуването. За мен беше удоволствие. Че ще се видим отново скоро.